Преди да започнем с настройката на камерата, първо телефонът трябва да е свързан към 2,4 GHz Wi-Fi мрежа и да е включен Bluetooth и местоположението на телефона. След което отваряме гумената част на камерата. Задържаме Power бутона, докато изпилка. Чухме звука. Виждаме, че червената точка свети, премига. След което отиваме в телефона. Трябва да свалите приложението Cloud Edge, след което да си направите регистрация. И когато си направите регистрация, ще дойдете на този екран. Натискате плюсчето, натискате Add Device, натискате за сканиране горе вдясно, Start Scanning и сега трябва да намерим QR кода, т.е. намерим тук отстрани, взимаме телефона, сканираме, поставяме камера, натискаме Enter, Next, Next, избираме Wi-Fi, след това пишем неговата парола, след това натискаме Next, OK, чакаме за да се свържи. Натискаме Done, Next, Next и нашата камера е успешно настроена.